Здравей, аз съм Иван. И преди да кажа каквото и да е, искам да кажа няколко думи за себе си, за да знаете кой говори и кой той е човек, който стои срещу вас в момента. Аз съм от село Скалица, Ямболско. Името ми е Иван Иванов. Преди 16 години се преместих да живея в Съединените щати с зелена карта и сега съм тук. За протокола, това видео го прави от Северна Каролина в момента. Аз съм с двойно гражданство. Аз съм български американец или американски българин, нещо такова. Когато ми беше моето последно интервю за гражданство, няколко пъти ме питаха дали искам да си сменя името. Аз казах не, аз предпочитам да бъда Иван. И след като понеже ден питаха няколко пъти и аз си казвах не, аз ще запазя името си Иван. И съответно имам двойно гражданство сега. Макар и толкова далече от България, мен винаги ме е вълнувало какво става там. Имам обаче едни приятели от село Скалица, приятели от Фейсбук. От село Скалица, които казват, ао, ти си толкова далече и много е лесно да говориш отдалече за това какво става в България. Ако искаш да промениш нещата, върни се в България. Обаче, аз в момента не мога да се върна в България, защото имам поети ангажименти в тая държава. И няма как да стане веднага да се връщам. Но след като се пенсионирам, задължително ще се върна аз. Имам купена къща в село Скалица и смятам да купя дори още една. Но това са моите бъдещи планове. Та, защо моите фейсбук приятели от село Скалица или приятелка от село Скалица беше толкова развълнувана, че аз се изказвам по въпроси, които уж не ме интересували. Напротив, много ме интересува. И на мен ми е много неприятно, когато виждам, че едни тарикати, които се правят за политици, прецакват обикновения български народ. И моите приятели, които живеят там, и моите роднини, които живеят там. И точно за това ми пука и затова се ядосвам. Сега за тези избори аз няма да ви казвам за кого вие да гласувате, аз ще кажа за кого аз няма да гласувам. Аз няма да гласувам за ГЕРБ, няма да гласувам за ВМРО-то, няма да гласувам за БСП, няма да гласувам за ДПС, няма да гласувам за обединените идиоти, наречени патриоти, или в случая на Веселин Магарешки, няма да гласувам и за Валерката Симеонов, който лита бабите по границата с Турция. Дори се чудя как е възможно да има човешки същества без някакъв разум. Как е възможно въобще хора, които са се компрометирали във всяко едно отношение, да искат отново да бъдат във властта. И другото, което все още се чудя и нямам отговор е, защо има толкова много български будали, които продължават да избират едни и същи хора, които 30 и не знам колко години са ги лъгали, са му обещавали и все ще правят някаква промяна и това ще направим, това ще направим и наивният български народец просто гласува за едни и същи. И аз затова казвам сега, че аз няма да гласувам за онези, които вече казах, че няма да гласувам. Ще гласувам за нещо ново. Здравейте! Както може да видите, зад мене се намира пристанище Росенец, известно като летните сараи на Доган. Днес тук сме, защото установихме, че една част от това крайбрежие, което парче по парче
е завладяно от почния председател на ДПС Ахмед Доган. Днес сме тук, за да заявим обаче публично пред всички своето право на български граждани да бъдем тук. Тук сме, защото имаме право. Сега ние ще слезнем, ще дебаркираме тук, посрещат ни любезните ни домакини. Ще дебаркираме тук, за да установиме това, че това парче бряг всъщност е публична държавна собственост и всеки български гражданин има правото, а който желая интереса, да го посещава. Така че ще ги поздравим с добър ден. Носим едно българско знаме, защото искаме наистина това да бъде една декларация за публичната собственост на този имот. Здравейте! Ние имаме документи от областния управител, според които... Не, ние имаме документи, според които от областния управител... Добре, господине, моля ви се. Господине. А вие не сте да легитимирате. Господине, легитимирайте се първо, не ме дипайте, легитимирайте се първо и след това. Качете се на лодката. Не, легитимирайте се. Господине, кой сте вие? Качете се на лодката и напуснете частната собственост. Сега, ние твърдим, че това не е частна собственост. Тук няма да разглеждаме. Всичко това е в съда. Вие сте юристи, знаете много добре. Точно така. Ние си изпълняваме нашите задължения. А вие бъдете така. Представете се. Не съм длъжен. Напротив. Разговаряме. Трябва да сте длъжен. Ако ни казвате, че не ни е място, тук трябва да кажете кой сте. Защото това е частна собственост. А вие сте собственик? Не, не съм собственик. Това е български бряг, няма как да е частна собственост. Ние твърдим, че не е частна собственост обаче. Добре. И затова сме дошли да упражним правото си на български граждани да се намираме. Не искам да влизам в полемика, ако обичате, напуснете. Напуснете частната собственост. Няма да предупреждавам ви. Не е частна собственост, това е български бряг. В какво качество? И е публична държавна собственост, това не е частна собственост. Ако обичате, напуснете. Кажете кой сте вие. Ако обичате, напуснете. И въпреки това отказа да не ги предостави, ние се обърнахме към господин Горанов с молба и с призив да ни предостави тези документи, за да може да се изясни всъщност дългогодишните съмнения за това, че има третиране от страна на НАП към Лукойл, което позволява укриване на печалба. Моля ви се. Извинявайте, здравейте. Тук сме не просто защото... Трябва да се легитимирате. Законът за НСО, трябва да се легитимирате. Люка, да знаете, че сме отнесли. Сега не знам за вас, вие как се чувствате. Обаче на мен ми писна. Писна ми разви, които трябва със слуги на народа да се правят на богоизбрани. Писна ми те да крадат и после да ги карат ние да плащаме. Писна ми правосъдието да е извратено. Писна ми да ме лъжат, че няма нужда да искам да ги изхвърля. Писна ми да ме смятат за безопасен. Всички ние сме опасни. Искам те да го разберат. Това не е политика, бе. Ние сме нормални хора. Хубаво да живеем нормално. Толкова ли е трудно да живеем нормално? Поред мен е тъпо да си мислим, че от нас нищо не зависи. Това не е вярно. От нас зависи всичко. Вбесете се, бе, хора. Приемете го лично. Аз лично съм бесен. Вбесете се и вие. Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Поздравявам майките на нашите ръководители. До вчерашни мухлювци, днешни до пета. Играят си на страшни и безкомпромисни ченгета. И правят операции с позорни имена. Октоподи, скариди и друга морска храна. Здравейте. Признавам си, много се притеснявам, защото никога не съм говорил от такава трибуна. По-ми е лесно да го изпея, отколкото да го кажа, но ще се опитам да кажа няколко думи, за да дам кураж на повече хора да излязат тук или да излязат на други места, било то в чужбина, било то в други градове, и да кажат на глас това, което много хора мислят, но не смеят – оставка. Много
много лоши мутри и трябва да ги изметем час по-скоро. Това е супер очевидно. И приканвам всички хора да излезнат и да се свършват. Защото искаме да сме свободна България за това. И не може да си прави всеки каквото иска. Нали сме европейци? Или само сме европейци на хартия? Здравейте, граждани! Страшен страх тресе кочината! Страшен страх, наистина! Само за половин ден бяха примъкнати на сила от цялата страна близо 8000 души полиция. Знам за вас, вие как се чувствате. Обаче на мен ми писна. Писна ми разни, които трябва със слуги на народа да се правят на богоизбрани. Писна ми те да крадат и после да ги карат ние да плащаме. Писна ми правосъдието да е извратено. Писна ми да ме лъжат, че няма нужда да искам да ги изхвърля. Писна ме да ме смятат за безопасен. Всички ние сме опасни. Искам те да го разберат. Това не е политика, бе. Ние сме нормални хора. Хубаво да живеем нормално. Толкова ли е трудно да живеем нормално? Според мен е тъпо да си мислим, че от нас нищо не зависи. Това не е вярно. От нас зависи всичко. Вбесете се, бе, хора, приемете го лично. Аз лично съм бесен, вбесете се и вие. Добър вечер, уважаеми зрители и зрители. Поздравявам майките на нашите ръководители, до вчерашни мухлювци, днешни до пета, играят си на страшни и безкомпромисни ченгета и правят операции с позорни имена, октоподи, скариди и друга морска храна. А пред кабинетите ги чакат журналистките. Такива журналистки само да искате, още не се е качили в джипа, тя вече се пресяга и свалям от джипа. Такъв е живота, поздравявам всички месеци и главните редактори, техните заместници. Всеки пише за всичко, от нищо не разбира, толкова е късно, че не ми се коментира. Не ми говорете за закон и конституция, тая държава всичко е проституция. После ще живееш в лъжа. Няма такава държава. Пак ли ще търпиш и до кога? Няма такава държава. Няма смисъл от това. И последната иллюзия умря. Тая страна. Но пак сте по-проста. Добър вечер, уважаеми зрители. И сега, има ли наистина такава държава? Следващата нова партия, която ми направи много добро впечатление, всъщност това са хората от бившето отровно трио, макар че сега са дуо отровно. Или всъщност Изправи се, мутри вън. Това е другата партия, която съвкупност от няколко партии, които всъщност организират този съюз. Изправи се, мутри вън. Много гочено звучи, мутри вън. Обаче вместо мутрите да отидат навън, най-добре е според мене тези хора да бъдат разследвани и съответно да получат наказание, което ще им се определи според закона. Те не трябва да отиват вън. Те трябва да си платят за това, което са откраднали, за това, че са си мислили, че те са недосегаеми, че никой няма кой да ги пипне. Между другото, и Цветан Цветанов, който създаде една нова партийка, и той беше казал, че него няма кой да го пипне,
но мисля, че и него е реч дойде, защото той е един много добър манипулатор, дори как е успял да излъже този човек от Америка, от Чикаго, да финансира тази идея, не знам. Но това също е един от онези изпечени манипулатори и мошенници с апартаменти, с специални асансьори и прочие. Ужас! Ужас, ви казвам, хора! Сега аз няма да кажа за кого ще гласувам, но това са ми моите фаворити. Христо Иванов. Христо Иванов също е една много добра идея за гласуване, макар че за него и он е генерал Атанасов, който е с него в партията. Струва ми се, че тези хора имат прекалено голямо его и няма много голяма надежда за тях. Защото егоцентризма на дори на новите въобще няма човек, който да не е застрахован от егоизъм. Но понякога този егоизъм е прекалено голям. И той пречи много за успеха на някаква много добра кауза. Аз бях много впечатлен от атаката, която предприе този смел човек и пристигна на онзи бряг с една гумена лодка по вода. Това беше страхотно. И май оттам всичко започна. И триото, отровното, с тези протести, в началото съвсем малко, после почнаха да се увеличават и цяло лято протестите не спряха. И много млади хора дойдоха от чужбина. Много хора, които живеят в чужбина, подкрепиха тези протести и предполагам, че все още ги подкрепят, т.е. подкрепят идеята, свалянето на правителството на Борисов, оставката на Гешев и разследването на Певски и на Доган и на всички онези, които са крали, вземали без край. И сега направете си извод за кого искате да гласувате. Но по-важното е да отидете и да гласувате. Аз съм Северна Каролина и разбрах къде е секцията тук за гласуване. Така че аз ще бъда там и аз ще пусна моя глас. С голямата надежда, че моя глас ще окаже влияние за един по-добър свят за България, едно по-добро бъдеще. Обичам ви и не се страхувайте. Страхът е оръжието на престъпниците. Най-голямото. Но аз вярвам, че има по-добро бъдеще за България. Обичам ви и чао!